Високите цени на енергоносителите и предложените от правителството мерки стигат ли за бизнеса, отпуснатите на всеки мегават час 50 лева от държавата? Какъв е изходът от създавата се ценова спирала? Питаме сега Васил Тодоров, главен секретар на Българската търговско-промишлена палата, на когото казваме добро утро. Започваме с преправка от предния ни разговор от Любослав Костов от КНСБ, че дори 10 лева увеличение бизнеса би имал възражение и никога не би бил съгласен. Ако започнем принципния спор, който съществува между работодатели и синдикати по отношение на минималната работна заплата, няма да не си ни предаването. Генезиса, може да бъдем и кратки в обяснението, генезиса се крие в начина, по който се определя годините назад минималната работна заплата от правителството. Това, което иска бизнеса и работодателите, даже не толкова спора е дали трябва да се увеличават доходите на работниците и служителите. Ние поне като организация никога не сме считали, че доходите трябва да се замразят и че работниците и служителите не трябва да получават достойно възнаграждение за труда, който полагат. Спорът и основният момент е, че липсват ясни правила, на база на които правителството определя тази минимална работна заплата. Тук не мисля, че има спор, самия ли проблемът, и проблемът идва от това, че има Международна конвенция 131, която разписва механизъм, по който това нещо трябва да се случи. И държавата вече няколко години от 2018 година, която е ратифицирана конвенцията, абдикира от своите задължения и не възприема механизъм, по който това да се случва. А по отношение на размера, дали за следващата година следва да се увеличи минималната работна заплата, връзката и с производителността не може да бъде отречена. Да, вярно, това е минималният гарантиран доход. Но първо, тази минимална работна заплата не касае всички. Тъй като предишният ваш гост не направи това разграничение. Минимална работна заплата обикновено получават работници и служители, които работят и са с ниско образование или или без образование. Има много сектори, в които въпросът за минималната работна заплата не стои. Там, където минималната работна заплата се прилага, единият критерий е образованието, а също така това, което прави впечатление статистиката, е за региони, където все пак е ограничена икономическата активност и едно такова повишаване там драстично, каквото е предложението, би се отразило изключително негативно върху възможността на фирмите да оцелеят. На някои от тях, не на всички. Също така, говоряки за минималната работна заплата и за ангажимента на работодателите да осигурят този минимум, не бива да забравяме тежестта, която работодателите поеха в рамките на тази година и повече на пандемия, тъй като голяма част от тях се възползваха от мярката 60/40. Да, малко говорим за тези 40. Точно така. Всъщност тази мярка компенсира, един от хипотезите е да компенсира възнаграждението и да осигури запазване на работни позиции, при които дейността е преустановена. Тоест, това са работници и служители, които за определен период от време не са работили. Т.е. не са осигурили съответния продукт. Но работодателят може да кандидатства за такава подкрепа, получава я от държавата, като той се задължава през този период да изплати 100% възнаграждение, плюс задължението, след като се преустанови тази помощ, за периода, в който той я е използвал. Говорим, тъй като мерките имат определен дизайн, не говорим за целия период, а по-скоро за периода на последната мярка, която е била използвана, нали, тук да не стане някакво объркване, че говорим за целия период. В такъв период той трябва да запази тези работни позиции, да запази размера на възнаграждението. Което всъщност означава, че работодателят има сериозен принос за запазване на съответните работни места. И то в ситуация, в която пазарите, особено 2020 година, изключително се свиха, много бизнеси затвориха. И всъщност много от предприятията, имайки финансов ресурс, който бяха акумулирали, го изчерпаха. Нека да поговорим сега за тези 50 лева на мегават част от държавата, които отиват към големия бизнес. Достатъчни ли са те? Трайно решение ли може да бъде една такава подкрепа? Това беше
като предложение от бизнес организациите като извънредна и временна мярка. Това не е трайна мярка. Но така или иначе няма как да очакваме тези дългосрочни решения, които чакаме вече повече от десетилетие, защото ние като работодателски организации, включително и аз персонално, повярвайте, участвали сме в огромен брой формати. За съжаление, с предишните управляващи, може да дам примера, тъй като говорим за дълъг период от време. В тези формати странното беше, че постоянно повтарящи се срещи с един и същи дневен ред, постига се консенсус в рамките на работодатели, синдикати, представители на държавата и тези решения се привеждат в действие. След това се провежда нова среща, същия дневен ред няма решение. И всъщност тези всички натрупани проблеми, едно от причините за сегашната ситуация с драстичния скок, е липсата на реформи в енергетиката. Ако бъде увеличен, ако бъде актуализиран бюджета, за тогава говорим за тези 50 лева, това не прави ли следващото правителство малък заложник на това решение? Така или иначе бизнеса трябва да бъде подкрепен и това е мярката, която пряка подкрепа заради тази драстична промяна в цените. И всички други мерки, ако погледнете както бяха изброени от правителството, те са с по-дългосрочен характер. Това, което обаче ние искаме и което е важно за фирмите, вие следейки информационния поток, виждате, че има предприятия, които затвориха своята дейност, защото цените са непосилни. Има предприятия, които работят, но не виждат перспектива. Искат, търсят си инвеститор, който да ги купи. Работейки, да генерират загуба. Така че, действително, не само се затварят предприятия, но тези, които работят, това е основният проблем, който ежедневно трябва да решават и притеснението е много сериозно в бизнеса. Новини от Международната конференция за финансова подкрепа, която се провежда вчера днес. Тази международна конференция постави в фокуса финансовите и дълговите инструменти. Една тема, която някакси в нашия обществен и икономически живот не намери своето място. Още от 2014 година, ако си спомняте с старта на оперативните програми период 2014-2020, бяха заложени тези финансови инструменти като един от приоритетите. Беше създаден фонд на фондовете, който беше капитализиран с огромен финансов ресурс. Но, за съжаление, до 2020-2021 година тези финансови инструменти не бяха и тези средства не бяха оползотворени. Тази финансова конференция и огромния брой участници, представители на банковия сектор, представители на европейски финансови институции, представители на фондове за рисково финансиране, Българската агенция за експортно застраховане, всичките тези финансови посредници представят продуктите, които могат да бъдат ползвани, представят полезна информация, като, разбира се, акцента е върху механизми, чрез които фирмите да могат да преодолеят последиците от COVID-пандемията. Акцент е насочен подкрепа към малки и средни предприятия. Малки и средни предприятия, те са таргет групата на продуктите, които се представят. Разбира се, трябва да споменем, че тази конференция, основният организатор е Българска агенцията за насърчаване на малките и средни предприятия, като партнирайки се с Българска търговско-промишлена палата и съвета по инвестиции към БТПП. Нашите партньори от агенцията веднага припознаха значимостта на темата и благодарение на тяхната подкрепа успяхме да покрием всички сектори и подсектори на темата с финансовите и с дълговите инструменти и интерес е огромен. Не говорим само за откриване през цялата конференция, включително не само представяне в информационен форум. Има специално организирани зали за двустранни срещи, където компаниите, включително и в днешния ден, могат да проведат директни срещи с финансови институции, да получат полезна информация конкретно за техния случай, а не обща в общи презентации, които текат паралелно. Интерес наистина ще бъде и от гледна точка на държавата. Тя припознава ли някои от тия инструменти, които липсват? Държавата, да. Българската банка за развитие е един от основните презентатори. Също така фонда на фондовете.
Не бива да забравяме, въпреки определени различия, които имахме като работодателски организации с предишния служебен министър на икономиката, който успя да наложи един значителен процент на тези финансови инструменти в икономическите планове, икономическите проекти в Националния план за възстановяване и устойчивост, както и в проекта на новата оперативна програма за предприемачество и конкурентоспособност. Така че темата е изключително актуална и се надявам ползите за бизнеса да бъде реална. Ще следим и ние. Васил Тодоров от Българска търговско-промишлена палата.